И така, здравейте, ютубъри, аз съм FardaBG. Сега ще снимаме поредицата как се прави и днеска ще ви покажа просто как се слага хозуни. Тези, които не знаят, хак е за Майнкрафт. Първо влизате в този сайт, линка ще бъде в описанието. Цъкате Download и ви се тегли хозунито. Като ви е готово, отивате на работния под и вместите папката. После отваряте папката и влизате в процент, в дата процент. Влизате в точка Minecraft, искате versions и просто местите хозунито в папката, но само че оставяте премахвате всички версии, освен 1.7.2. Затваряте абсолютно всичко, влизате в Minecraft и си имате хозуни. Това беше от мене. Ще се видим другия път. Чао!